Eso es genio. Телата сме изпотели, но в духа сме освежени. Между другото, аз вярвам винаги това, което се моля. Че Бог наистина за църквата е решил в духовното. Е, някаква степен е във видимото, но много повече в духовното. Ние да живеем в в духовното измерение на обещаната земя. Нали сте чували, че колкото сме близо сега до Господа, толкова близо ще бъдем в небето? Ако сега на духа си познаваш Господа и си близо, така близо ще бъдеш и горе. Някои се надяват сега да бъдат далеч от Бога, а после да са близо до Него. Няма как да стане това. Каквото е желанието на сърцето ти, това ще бъде. Ако сърцето ти е пожелало Господа, така ще бъде. Сърцето ми желая тебе. Ако си близо сега, ще бъдеш близо после. Естествено, че има видимото много неща, но аз като казвам духовното наблягам много повече от това, защото видимото се оказа, че християните много повече наблягат за видимото. На нашия новороден дух. Искам само да напомня нещо много важно от предния четвъртък, че ако наистина има промяна в мисленето ни, тя е необратима. Ако днес продължаваме да се спълваме на едно и също място, да стъпваме в едни и същи минни полета, то е защото в тези области, тези места, нашия ум не е бил обновен. И въпросът е, че когато задържаме обновяването, ние се връщаме в плътското. Исус казва, че неговата храна е да върши волята на Отец. Нашата храна каква е? Дали същата храна е и нашата? Ако за Исус това беше храната, каква е храната за църквата? Ако споделяме една трапеза, възможно ли е Исус да топи от друго блюдо? Исус да топи блюдото, но сега не си мислите за предателства, но Той е дарен на всички. Той раздели с ученици един хляб. Разделиха си три чаши. Да, четвъртата остана, защото още не се е изпълнило всичко. Четвъртата част ще я спи в небето с Него, когато е изпълнението на всичко. Просто е, че когато Бог ни дава нещо, защо понякога искаме да вземем от друго място? Защо отново и отново посягаме аз и ти, не винаги, не често, понякога. Понякога, когато сме малко така притиснати, като че отново протягаме ръка към дървото за познаване на добро и зло и се опитаме сами да решаваме нещата. Не се съветваме с Господа за всичко. Говорих с един много скъп брат за нас, Пламен Бурсов, той каза, че още малко да похладее ще дойде. Интересно, че абсолютно едни и същи една неща говорят и двамата. Той казва, всички говорят за едни неща, аз вика говоря за други, викам и аз също ги казвам в неделя. Защо така, викам? Брати и сестри, аз имам вярата и убеждението за неща, които идват в църквата, те похлопват вече, които са за мен много хубави, но в глобален мащаб нещата не стоят много добре.
Налице са много опасни практики в някои от църквите. И ще трябва малко по-често да поглеждате към библиите си, по-малко да слушате отляво отдясно, защото има много опасни манипулативни контролиращи практики в някои от църквите, които са много опасни. Има много сериозна казва се Бог казва, но никой казва Бог и не става много. Да ви кажа ли какво последно съм чул? Кажи. Духа си. Какво имам? Че вече почти не се проповяда в църквите. Истината. А се ораторство. Говорят се неща, но вече Божите хора са като на някакви симпозиуми научни. Вече много малко се проповядва Словото. Ако искате да чуете Слово, моля лична съвет е да отидете в някой малък град, в някоя селска църква. Вероятността да чуете там Словото и истината е много голяма. Как може много бързо да разберете това, което слушате? Ако умът има голяма пречка, да ако предполага, че умът се обновява всеки ден, ако умът има голям проблем да сменя това, което слуша, вероятността това, което се говори, да от Бога е нищожна. Единствено, има проблем да се сменят в ума неща, някои много дълбоки истини, но в голямата си част те са съвсем обикновени, като казвам простички, не значи са глупави. Защото в простичкото е скрита голямата мъдрост на Бога. Но след когато има много дълбоки неща в духа, които трябва да бъдат предадени, съобщени на църквата, това са единствените моменти, когато ти трябва време умът ти да асимилира всичко това. За всички останали случаи, не би трябвало да има проблем с това. Та да се върнем на характеристиките на нашия новороден дух. Започваме да говорим за първата характеристика, нашата дом ще я преговоря. Прямо християни се притесняват, че идват неща в умът им, които до сега не са идвали, но си казват това да не бъде от мене. Не от тебе. Той е от твоя новороден дух. Ако той е съгласен със Словото, ако е нещо ново и различно, то наистина е от твоя дух. Някои християни се притесняват, че в ума си те имат разбиране за духовни неща. Не се притеснявайте. Ако умът ви не дава плод, вие не може да приемете никакво слово от Бога. То ще остане непознато и чудо за вас. Ще остане само едно усещане, че нещо се е случило, но само толкова. Умът трябва да даде плод. Така че, това, което е в новороденето, то се отпечатва и то се чува в умът ни. Въпросът е, обременен ли умът ни и неспособен ли умът ни да възприеме от нашия новороден дух? Липсата на комуникация означава, че умът е плътски, желанията са плътски, фокусът е плътски, целта на живота е плътска. Обикновено човек говори онова, което му е в умът му. Ако онова, което обича да разисква с хората, типично, основно, касае само светските неща, означава, че този човек не се докосва до нищо духовно. Когато се докосваш до духовното, ти се повлияваш от него. Ако идват неща от твоя новороден дух в твоя ум, те ще бъдат духовни истини. Ще бъдат мъдрости, дълбочини, тайни, неща от Бога. Нещо,
чуто от срещите ти с Бога, ти се срещаш с Него, биваш повлиян. Когато Духът влияе, то слага своя отпечатък и в начина на мислене, начина по който чувстваш, начина по който действаш. Ако основните теми на разговор са само светски, означава, че сме повлияни само от светското. И ходенето на църква е просто едно приятно занимание в средата на седмицата и в края на седмицата. Да се видим с братите и сестрите. Да чуя пастора, какво ще каже. Може ли да грейдвам вашата молитва за мен? Да. Добре. Когато се молите, молете се така. Господи, моля те така да действа живота на пастора, че той да слуша от тебе и да говори само единствено от тебе. Амин. Подобрете молитвата си за пастора. Кажи, Господи, моля те, ти го вложи, ти движи сърцето му, ти движи мислите му, ти движи духът му, нека той да чува от тебе и да говори единствено от тебе. Амин. Боже, когато идвам на църква, аз не искам да слушам човека. Не искам неговите лични виждания за живота. Няма ми нужда от човешки философия. Разбери? Така е. Ще ви кажа нещо чисто по-човешки. Ако някой някъде може да прави театри в църковни събрания, то аз мога много страхотни театри. Така е. Казвам ви, открил съм невероятни таланти в живота си, но не смятам, че те ще послужат за Божията слава. Защото има места, където направо се разиграят цели сценки и епизоди. И спирам до там. Нека да служим на Господа с благодата, която ни дава, а не с благодата, която сме намерили в кавичка на друго място. Казвам ви съвсем сериозно. Бог мрази забавленията. Това прочество от Норвежката от 68 година. Бог да благослови 68 година. Но има страхотни забавления и църквите и хората се карат на забавления. Няма да се очудя, ако много богати църкви не си направят и басейни, и водни пързалки около църквите. Да правят среднощни партита, да имат конфети, да има фойерверки и хората се забавляват около светещи неонови кръстове. И Бог няма да бъде там. Имало е голямо изкушение и ние да правим същото, да ви кажа. Имало е периоди в живота на църквата ни, където имало изкушение да правим забавление. И театри. И театри. Сега ще прочета едно слово, което... Кой знае защо не съм обръснал много внимание съвсем. А в една от най-известните глави на Божието слово, това е Римляни 8 глава. 4 стих. Но може би добре да погледнем и 3. Може ли много бавно да се спусим по словото? Понеже това, което бе невъзможно за закона, значи закон е ограничен във възможности, не защото не е свят и не е божествен и не е мъдър, защото неговото изпълнение подбужда други неща вътре в нас. Поради той, че бе отслабнал, не защото закона е слаб, а защото нашата плът се надига, когато закона действа на възраст. Тя се надига. Тя не го иска. И тя се съпротивява. И колкото повече закона се говори и се подчертава,
Тук опата казва, не, аз искам друго. То само показва, че има нещо в нашата плът. Вижте, закона измъква плътското наяве. То просто го изважда. Не прави това, ама то ти се прави. Защо? Защото той, което искаш да го правиш, то е в плътта ти. Но това е стара завет. Кога сме под благодат, че с духа биваме изчистени от всичко. Остава въпроса, как да поканя Святия Дух, за да го направи? Добре. Бог го извърши като изпрати сина си в плът, подобно на греховната плът. За да може невъзможното да стане възможно. Връзката между тази част на стиха е извързана с невъзможно. За да стане възможно. Това, което не било възможно за закона, е възможно чрез Христос. Така. В плът, подобно на греховната плът, но не е греховна, но подобно на нея. И в жертва за грех и осъди греха в плътта. Тоест, осъди унази част в нас, която се съпротивяваше на закона. Той е разпъна, унищожия, съсипа и разрушия, умъртвия. Видя и сметката. Исус видя сметката на греха в нашата плът. Тотално и завинаги. И сега четвърти стих, който много ни отваря устата за нещо друго. Бавно четем, за да се изпълнят изискванията на закона в нас, които ходим не по плът, но по дух. Ако завъртим нещата и за така, ако не ходя по дух, означава, че не съм повярвал в сина, който е унищожил греха в плътта. Следователно, когато не прочитам сина с вяра, защото казва Божието дело в нас, казва Христос на учениците, е да вярваме в Него. Това е Божието дело, да вярваме в Бога. Най-великото Божие дело в нас, а да го припомня в скоби, е да вярваме в Бога. Ще го чета даже, без да го търсите. Исус в отговора ми рече, това е Божието дело, да повярвате в този, когато Той е изпратил. Да вярваш в Христос е най-великото Божие дело в твоя и моя живот. Не да ходиш по вържение, не да изкачиш всички 8 хилядници, не да дадеш най-голямото дарение в църквата, ще го направим по-духовно, не да възкресиш всички мъртви, вярваш в Христос. Е най-великото Божие дело. И това си го служите така в... Е, ако не ходя по дух, аз покривам ли изискванията на закона? Не. Ако не покривам изискванията на закона, т.е. закона ме преследва. Ако закона ме преследва, аз живея под проклятие. Най-малкото. Виждате ли, ако не покриваме ходейки, значи ако църквата, ако ти и аз не ходим по духа, ние не покриваме изискванията на закона. Ето това не се казва в църквите. Че ако не покриваш изискванията на закона, ти действаш по, ти живееш под закон. Само Святия Дух ни помага да живеем както Христос е живял. Само Святия Дух ни помага да не уповаваме на плътта и да побеждаваме плътта. Само Святия Дух ни помага да не виждаме себе си грешни, но да виждаме себе си оправдани. Иначе отново се връщаме по закон. Ако се връщаме по закон, се връщаме под проклятие. И виждате ли, когато християните ходят между вярата и закона, между Стария и Новия Завет, това е една от причините на страдата. Интересно, защо той четвърти стих не съм обръщал внимание? Защо?
Ты что такое хочешь? Ты плод? По какому хочешь раться? Ты там хочешь по закону? Имаш някаква мярка, според която живееш. Имаш нещо, според което ти оценяваш живота си. Ако духа ме води, няма какво да оценявам живота си. Духа ме води в любов. Той ме води до Бога. Водейки ме до Бога, Божията слава се отразява в мен. И аз се променя. Ако не ходя в духа, тогава какво става? Ходя по плът. Ако ходя по плът, значи ходя по закон. Някъде че да сте, че ако сме плътски, ще умря? Не казва ли също закона? Ако не изпълниш изискването на закона, умираш. Не го ли казва също? Ние по закона живеем или по дух? Сега ще кажеш по дух. Така ли? Винаги не. Винаги е така ли правим? Не са. Боже, ние ще изгледаме в любов към един към друг. И няма да се разделяме след църква с вас. Ако извираме тук в любов. Ние пак не се разделяме. Има наши любов. Ще сме залепени. Това значи, че усмивката няма се зад лицето ми. Дори когато дадени вчера ми казаха, че съм бил евреен. И аз казах, че няма да... Как там седа на маста, викам и те ще напият. Те ще напият на маста. Казах, значи ви каза, ние ще бием, защото, нали, каза, аз съм еврей, защото ти любимите на евреите говоря. Ема аз не се обиждам на евреен. Аз съм си духовен евреен, песни. Аз съм си духовен евреен, песни. Така, четем от 5 до 8 стих скъпоцени в Исуса Христа. Израза скъпоцени ми идва отскоро. Пети стих следващия. Защото тези, които са плътски, купнеят. Понякога чували сме се какви желания имаме в църквата? Ако се обърна това. А тези, които са духовни, за духовното. Апетита определя сърцевината на това, което има в тебе. Ако имаш апетит за духовното, значи духовен. Ако имаш апетит за плътското. Въпросът е... Един от новото въпроси. Добре, ако мисля за храната до вечера, означава ли, че аз съм плътски? Ако мисля как да се представя утре на работното си място, означава ли, че аз съм плътски? Виждате ли, трябва да, чрез духа трябва да усетите баланса в нещата. Ако едно хранене се превърне в дразнене на сетивата, в някакъв такъв кулинарен пир, означава, че това е станало много голям минут. Едно е да мислиш, че трябва да сложиш нещо да се храниш. Съвсем е друго. Това, че се организира нещо хубаво тази вечер, не значи, че си плъцки. Но, ако всичко това е всеки ден, мисълта, как да направя така, че моите очи така да... Първо да се нахраня с очите си, после с това означава... Нещата са много... Много... Ако ти трябва да направиш нещо с храната, за да подразниш тялото си, така че то да поиска още от него, означава, че е плътско. Но ако е нещо, което е добро, то е добро за семейството и ти си мислиш как да го направиш, за да е вкусно за Боже. Бог да ти благославя чрез него. Това е съвсем различно. Но много тънка граница е. И само че Святия Дух ти може да разбереш днес къде си. Пастора няма да може да ти каже днес къде ли ти си плътски. Защото аз усещам, че има моменти, когато съм плътски за някои неща.
неща, за които се усещаш сърце. Да кажа нещо точно с работа. Усещам, че на мен ти прекалено много така се съсредоточвам. Си казваме, е, любящ, живота не е само това, казва. Но в момента, в който усетите, че нещо ви завладява и ви умъви, и сърцето ви се изпразва от мисълта за Бога, върнете се обратно. Върнете се обратно при Господ. Шести стих. Така. Понеже купнежът на плътта значи смърт, а купнежът на духа значи живот и мир. Седми. Защото купнежът на плътта е враждебен на Бога. Това, което понякога не си го слагаме в мислите, е, че плътското е враждебно на Бога. И когато развиваме подосимост към плътското, означава, че в някаква степен и в определена област Бог се превръща в наш неприятел. Защото казва, плътът е враждебна. Значи, какво значи? Тя воюва срещу самия Бог. Враждебен не значи неприятел. Враждебен означава, че воюва. Не иска Бог. Понеже не се покорява на Божия закон, виждате ли, нито пък може. Не само, че връждува, не само, че е непокорна, тя е плътта неспособна да каже, е, от днес нататък се покорява. Не, тя не трябва да действа. Нейните желания, страсти трябва да бъдат умъртвени. Осми стих. И тези, които са плътски, не могат да угодят на Бога. Тази 8 глава, прочитайте си я понякога. Да, по-често. Вижте, никакво плътско действие, което ние обявяваме като духовно, не огажда на Бога. Паля свещ, не огажда на Бога. Кланям се на икони, плътско, даже демонично, не огажда на Бога. Правя каквото е, не огажда на Бога. Да ги обобщим. Умът, който мисли плътски, носи смърт. Умът, който мисли плътски, е враждебно настроен спрямо Бог. И винаги се съпротивява на Божиите неща. Умът, който е плътски, не се покорява на Бога, но не може и да се покори на Бога. Тези, които мислят плътски, не могат да угодят на Бога. Така е. Ако искаш да угодиш на Бог, трябва да мислиш духовно и да действаш духовно. Но ти, ако не мислиш духовно, как ще действаш духовно? Гласа на нашия новороден дух, ние го чуваме в ума си, така че не се притеснявайте, че в ума си имате духовни мисли. Те са от вашия новороден дух. Въпросът е ума и твоя дух да са в един поток, духовен поток. Не умът е на една страна, като на стихотворение на едната страна, слабия на другата, какво мисли. Не може ума да го хвърли, духа ми е на там. С духа си съм на църква, в плътта си съм в полишния дом. Ема, така правят някои. Духа си съм на небето, в плътта си съм в ада. Ама, така се получава, хора. И някои много неправилно разбират това другото слово в Римляни пак, което Павел казва, че в плътта си той е виждал друг закон. Но ние трябва да си дадем сметка, че ако грехът е умъртвен и всеки ден умъртвяваме плътското, то не би трябвало да виждаме греховен закон в плътта. Трябва да си дадем сметка, че Павел говори за миналия си живот, а не за настоящия. Защото когато не разбираме тази... Коя е това беше? Седма ли беше? Браво. Защото се чудя дали шеста беше или седма.
Явно чистичко е, че си е тази седма. Там за греховния закон. И сега ви ще казвам, че седма глава Римляне 25 стих. Ау, как звучи? Даже така звучи, че в един момент си мислиш, за кога говори Павел? За кога ви говори той? Благодаря на Бога, има избавление чрез Исуса Христа. Има избавление. Нашия Господ. И тъй, сам аз с ума слугувам на Божия закон. Значи казвам, че бил духовен в ума си. А с плътта на греховния закон. И сега някои вземат повод от това слово, разпасват колани, криши, пояси. Я ти виждаш, той апостол не може да се оправи. Че аз се да се оправя. Живее, пий душо. Апостол не се оправи, ти няма да се оправиш. Най-добрият от апостолите не можа. Как ти ще можеш? Човека слово ми се е бил в Ефес. Ти с кого се бил? Матей 16:23, какво каза Исус на Петър, който му каза, Петър, който каза на Исус, че не трябва Исус да страда и не трябва да умира и свършваме. Почти. Матей 16:23. А той се обърна и рече на Петър: махни се зад мене, Сатана, ти си ми съблазнен, защото мислиш, не мислиш за Божите неща, а за човешките. Когато мислиш за човешките, си плътски. Когато си плътски, не можеш да угодиш на Бога. Когато си плътски, имаш плътско мислене, ти връждуваш срещу Бога, твой ум връждува срещу Бога. Сега ще ви кажа нещо, което е много важно. Всички други неща са важни. И това е много важно. Че когато, да кажем, един пастир, да кажем, това е пастир на църква. Не искам да използвам думата лидер, че бих си ми идва на език, вече тази дума. Когато един служител, водещ служител, е заобиколен от хора, които мислят плътски, имат плътски амбиции. Това може да попречи на самия пастир да изпълни призива си от Бога. Защото вижте, такива хора непрекъснато ще говорят против волята на Бога. Ами те ще говорят против волята на Бога. Те си мислят, че вършат нещо духовно, ще кажат на пастира, но не трябва да правим това, не трябва да правим това, не трябва да правим това, не трябва да правим. И накрая, ако пастира се отпусне и им угоди, въобще ще стане, ако Исус беше казал: Петър, добре, няма да ходя на кръст, няма да умирам, никъде ще е разбележеска. Ви сега си мислите, добре, сега мислите ли си, че само Петър е бил на твое мнение? Или Петър е говорил от името на другите? Как си мислите? От името на другите. И от своя, и от името на другите. Вчера гледах отказ от един филм, който се говореше за Седрах, Месах и Атенава. И ми дойде на ум един въпрос. А къде е бил Даниил? Той пък къде е бил тогас? Като се ги хвърля в пещата. Защото е явно, че и той не се е поклонил на този образ. Той пък къде е бил? Ти е бил пророк Даниил, когато е станало всичко това. Той може би ще видя това. Не стане поставя на това. Ама чакай, той за злата образ, за всички нямаше. Да, той е бил в двореца, другите са били в Вавилонската област министри. Областни управители, министри, каквито искате ги наче. Но въпросът е, че тази заповед е за всички. Къде е бил Даниил?
За него не са разбрали, че не са похарал. Аллилуйя! Слава Богу!